Както ви обещах в началото на нашето предаване, днес ще си говорим за нашите талантливи деца. Сега съм поканила двама млади господа. Симеон Вичев, 12-ти клас, професионална гимназия, Христо Ботев, Шумен. Здравей и добре дошъл. Здравейте, аз съм Симеон Иванов Вичев, един от разработчиците на нашият много хубав проект. Сега ще разкажем за него, но да представим и Теодор Вичев. Не сте братя. Не сме, не. Теодор е 11-ти клас в математическата гимназия на Шумен. Здравей и на теб. Добре дошъл. Здравейте, радвам съм, че съм тук. И аз се радвам, че сте тук, защото вие сте направили нещо уникално. Уважаеми зрители, децата са създали, момчетата, те са вече големи, са създали един проект, една компютърна игра, която се казва На чисто. Това е 3D игра, техните фанелки са по този проект. Виждам. Аз се извинявам, не съм много добра по игрите, затова малко лаишки ще ви задавам въпроси. Да, няма проблем. Но зрителите ни, голяма част от тях, които ни гледат, вероятно са в част с това. Какво създадохте вие? Сега, първо да пусне колегите от апаратната да ни пуснат едно видео, то е съвсем кратичко, да добием представа и след това ще ни обясните. Нечисто, на чисто. Да. Какво е това? Това е символика, един вид, понеже главният герой се предизвиква сред проблемите си, т.е. той минава нечисто. И от нечисто излиза, от нечисто към начисто. Отива на чисто. Така, какво правят тези ваши герои? И защо изобщо се хванахте с този проект? Какво искахте да ни кажете на нас, обществото? Ами, оригинално идеята ни беше да направим такава по-страшна игра, понеже имахме време, занимаваме се с това и не сме правили нещо такова от известно време. Обаче то се разви с времето в доста по-мащабен проект. Страшният аспект леко отпадна. Обаче самия проект наистина имаше много нобелна цел. И сложен беше за изработка, обаче получи се добре, според мен. Кое беше? Сега първо да кажем, че той е посветен, този проект е посветен на борбата с наркотиците, с всички лоши неща, които ви тормозят и ви заобикалят и ви изкушават и се отразяват зле на вашия живот. Това сте искали да покажете, предполагам, на връстниците си? Да покажем живота на просто едно момче, което е възпрепятствано от такива проблеми, от тормоз, от социална изолация, от наркозависимост, за да може, нещо да види потребител, нещо да види реалността, каквато е. Как може да се отрази пагубно едно подобно общуване с наркотици, когато си подложен на насилие? Това предполагам. Да. Или неправилно, разбирам. Нещо такова, да. Добре, аз предупредих, че не съм компютърен специалист и съм много далеч от вашата сфера. Кое беше трудното при изработването на тази игра? Най-трудното със сигурност беше колаборацията, понеже програмата, която използваме, за да можем ефективно да работим успоредно върху едно и също нещо, трябва да плащаме, а ние работим без бюджет. Нямахте бюджет. Нямаме бюджет. Уникални сте просто. Трябваше да мислим алтернативни решения. Накрая успяхме и
Да. Да, затова и повечето неща, които примерно от към дизайн, от към музика сме го правили ние. И да, от нея наистина доста време. Колко време ви от нея? Поне 10 месеца. И концепцията започнахме миналата година, май месец. Да. Ето 1 година по-късно. 1 година по-късно сте на 8-о място в страната с този проект. Да. Да. Значи това се е случило. Проектът на Чисто се класира на престижното 8-о място сред всички проекти в страната по време на националния кръг на 23-та Олимпиада по информационни технологии, която се е провела в Ловеч. Колко бяха участниците? Имате ли представа от цифрата? Участници. Проектите бяха 15. Някои проекти бяха по 2 човека, някои самите, и че точна цифра нямаме. И да не забравя да кажа сега, че Симеон Вичев и Теодор Вичев са отличени с оценки в индивидуалното класиране на националния кръг на Олимпиадата. Имате и нали, съвместна, но имате и индивидуална и оценка. Чудесно, много добре. Сега, как точно ще играят децата? Какво трябва да правят? Какво трябва да знаят? И къде да я намерят първо? В момента играта е пусната на един сайт Itch.io, където там има също много различни игри, направени пак от много малки екипи. И в момента играта се поддържа на 3 операционни системи, като още оправяме някои бъгове и неща. Но да, има я за Windows, macOS и Linux до този момент. И с това име ще я намират, вероятно. Да, на чисто. На чисто, да. Да знаят как да я търсят. Как ще играят? Какво могат да правят? Фактически, те с този герой ще го движат ли, ще го хранят ли, ще го... Играта е едно... По-скоро бих казал, че е едно преживяване. В смисъл, не е от обичайните игри, в които просто се биеш, след това се ядосаш, че не си минал нивото и... Целта ни беше нещо по-емоционално. Да, нещо Тоест, различно. те ще съжителстват, ще съпреживяват това, което преживява вашия герой. Да. Аха, разбрах. Ами, нашите зрители нека да я пробват, да опитат. И някой, ако има още какво да ви посъветва, може да ви намери в училищата ви. Да. И на самия сайт също така може да оставят коментар. На кой сайт? Itch.io, където е качена играта. Аха, където Itch.io. Itch.io. Добре. Те сигурно знаят как се изписва, защото аз нямам представа. Както предупредих в началото. Сега 12-ти клас си ти. Да. В предварителния разговор каза, че вече си готов за абитуриентската, готов ли за матурата, готов ли за дипломния проект? Да, реално този дипломен проект е всъщност на чисто. Можех да... Това ще си съм, да. И с него, понеже се чувствам най-комфортно. И готов съм за това, готов съм и за матурата. Чудесно. После на къде? Стремя се да уча в София, в Софийския университет или, нали, съответно технически, ако не стане по план. Но, да, там е целта. Там ти е целта. София. Теодоре, ти си 11 11 клас, да. До година завършваш. При теб няма да има проект, с който да завършиш. Не, аз съм с 2 матури. Ти ще си бъдеш на матури. Ма нищо не ви пречи да направите нов проект съвместно. Нищо не пречи, не. Да. Между другото, мислили ли сте? Аз съм склонен към идеята. Този път. Така? Би било наистина нещо много интересно. Аз не съм мислил да спирам. Това е нещо, което обожавам да правя и мисля, че ще го правя с много години, нали, напред. Така че... Какъв ще бъде този път? Пак ще бъде с ужасите, които така не можахте да прокарате, или отново ще бъде образователен? Аз го представям нещо различно. В смисъл, да, по-скоро нещо различно. Обичам да експериментирам с нови неща, понеже така научаваш все по-нова информация и ставаш по-добър. И какво може би ново ще е? Точна конкретна идея. Не знам, аз понеже се интересувам много от астрофизика, обожавам наистина и мислил съм се за такъв проект, в който е нещо като симулация, в който е, нали, също за нормални хора, не само учени, но нещо, което да. В много добра среда се намираш, за да го направиш това. Имаме паралелка по астрономия в Шуменския университет. Имаме си няколко обсерватории на нашата територия, които са на университета. Имаме и планетариум, така че има и кой да ви помогне. Ръководителят на катедрата, професор Марчев.
Драгомир Марачев. И ако направите такъв проект, обещайте ми да съм първа, която ще го покажа на останали. Благодаря ви много за това участие, момчета. Пожелавам ви отворен път, за където сте решили да тръгнете. Много благодарим. Така завършваме, уважаеми зрители. Бъдете здрави и останете с програмата на телевизия Шумен.